Филип, не така, моля ти се. Точно в секундата, в която почнах да те снимам ли, за да... Я погледнем към мама. Филип! Буги! Ето Филип плува като риба на сухо, плува на едно място. А сега се обърни по гръб, така както съм те снимала, чудесна постановка, за да се обърнеш по гръб. Хайде, давай. Трябва да намалиш цигарката, мама. Много се хлъзга този пот, тях. Беше малко по-грапав, давно да е пропозял детето. Да, ето! Видяхте ли? Днес Филип за първи път се преобърна и това е втория път в един ден и аз успях да го фана с камерата. Това се казва късмет. Сега като поболечка. Айде сега още веднъж, сега вече се обърни. Добре. Да, айде, можеш ли? От гръб на корем. Браво!